Здравейте хора, аз съм Леодилс и днес играем едно развито Survivor-че. Така. Тук кравата ще влива в портал и... Нищо. Да, бе. Защото... Накъде по база да излага. Кажи къщата на вежник. Да, къщата съм. Това ли е къщата? Добре, бе. Тук не са леглата. Имам и ендър чест. Тъй, надолу, тук е някаква стеличка, тук е перо. И тук е тия настрани честрум. Каква е тук дупка от честрума? Един крипър и двама такива. Ко прави крипър от честрума? Нищо не казваш. Я някой да го прави, ако има такова дърво. Тук шмурчево ли какой? Не го знам какой. Аз за малко седя фъка да знаете. И за малко ще правя клипче. И здравейте хора, отново съм тук. Някой да оправите с дупка, че ма нерви. Не смеш. Да, имам и ферма за ендермани. Къде е портала? Да. За портала. Така да отидем до там. И така. Това ни е нашата ендър ферма. Тук има чистови. И ето ги ендерманти. В момента ги бием. Да, с Fire Aspect съм. Който много ми помага. И тук има една дупка незапълнена. Че. И отгоре падат. Какъв равин намери? Равин ли? Кой спаунер го няма? Открит. Камил, къде си сега? Аз съм в края. Това аз идвам да им покажа ендър фермата й. И да. Ако някой иска урок за тази ферма, да пише в коментарите. И колко са наблъскали тук и сега имам чуш, че ляко ще ме удари. Добре. Не бе, оттам отгоре бях се наблъскали преди да вляза още в тунела. И леко ми лагва. Къде си? Пак продължава да лагва, Бах! Николай, не псувай. Чек! Върху пигман! Нормалния свят. Може да отишъл до портала. Чек, да го видям. То ще преследват май в ти. Превъртяхме Превъртяхме Майнкрафт. Уху! Аз го не подбил.
закона и може да поговорят после култура да пада. А, кралото. Крава къде? Тихо. Логично за мен повече да. Май да взем диамантен меч. Какво стане? Направо козено. Някой да ми помогне. Аз ще ги взема. Фада ли биш? Да, там в началото още. Вземете си един меч, защото не бъдем. Ти взимам доста дебича. Търпи го. А те ми не бият. Ай, човек, убий го. Кой ме убил? А ти Да го ядра. къде са спалнали ти тук и бе? Ивайло, вземам ти айтамите. Отдели го. Дай да си го взема. Вече късно беше, ела тук и ти. Ники, прикривай. Ти, Къде дудаха вече? ти, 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 ти. Каската. Нямам каска. Тя на тебе. Их не завтишно не было туда. Русчу. Русчу. Да. На мене ми лагвали като снимам. Просто днес хабаче. Така. Аз имахме като... Аз излизам. Какви следа портал? Къде са красота? Да не спрашваш още. Аз сега вече се спрашвам. Не го спрашваш. Не нормално. И това беше горе-долу хора, само да ви покажа бързо света. Тук имаме градинки, прасета, 2 коня, от спалнери, разбира се. Тук има едно момче, беше играл с нас. И къщата му я използваме за нещо. И много гадна къща, забележете. Храма на Аллах. Той има смърч. И това бях аз. До скоро. Вие бяхте, айде сега. До скоро.